Пробваме и сега какво сте направили и ще обясня и на колегите защо ги поканихме тук на казана да ви кажа тук не първо да видите един модерен казан, който не знам дали сте виждали. И второ да ви кажа как стои работата с акцизи, мерки и държавни регулации през последните години. Благодаря. 600 000 лева са миналата година на държавата приходите от казана. Значи в момента, в който се въведе този метод за производство на ракия, просто хората започнаха не да върят по-малко, а просто да си я върят в къщи по едни уреди, които не се знае какво качество изкажат. И което са пълни включително и с метилов алкохол и въобще има доста опасни неща. Ето една инвестиция, която е направил собственика миналата година, за да бъде по абсолютно всичко законно, по ред и така нататък. Се оказва, че много малко хора идват и в един регион, в който се гледат доста плодове и от които се върви домашна ракия. 600 000 лева за държавата е много по-малко от разходите, които държавата прави за събирането на това. Което значи, че държавата на практика губи.